Осмата среща за тази вечер ще се проведе по професионалния правилник на ММА 3 рунда по 5 минути, категория до 70 кг. Това е една от дълго чаканите срещи на турнира ММА Стара Загора, защото след няколко годишно отсъствие от професионалния ММА ринг, прилипа се завръща и то точно тук, Стара Загора, пред родната публика. Първи в клетката ще влезе Атанас Петров. Чудо само самурай, правята китайка. Вълните се ме блъскат, храда ми ме прегръща. Тука пъпа ме е фален, винаги завършен. Възпитан от махлата, ти не се променяш. Оставаш същия, вижда се без да го споделяш. Няма нужда да казвам, че съм пак тук. Същия стан блоки, това за буклук. Възпитан съм добре, тим чуя горд внук. Мафленския вървизам, пак за сам съм ганато. След нас хотелските стаи с мъжът на Холандия. Подарък ли искаш, добре дошъл в Лапландия. Докато те събират книги, ние демо миди. Excuse me, buddy, да не би да се обиди. То с който вади, него да го бъде. Останалите просто чешете бъде. Срещу него Николай Николов. Представител на клуб ММА Варна. Има много титли и медали от аматьорските първенства по ММА. След влизането му при професионалистите има 2 срещи, като и двете завършиха с победа за него. С лично тегло от 70 кг и ръст от 170 см. Атанас Петров Наката! Срещу него един от любимците на Стара Загора, бившият борец и настоящ ММА боец с лично тегло от 70 кг и ръст от 170 см. Моля вашите аплодисменти за Николай Николов Прилепа! Рефер на двобоя Пламен Петров, легендата.
Лявата да пригря. Хайде, Ники! Лявата изпъни лявата. Оттам. Ники за бълчета е готов да знаеш. Малко го раздвижи. Точно така! Движи малко. Лявата. Ники, стойка! Оттам. Фин лявата, точно така! Оттам работи. Лявата пипа. Точно така! Бай! Няма да нас, точно така, че! Бъркай! Дами и господа, победителът на днешния смотрел Атанас Петров. Ще допълним господин Христо Маринов, световен шампион по борба, който ще връчи награда на Атанас.